защото всички обичаме града ни, но тогава, когато имаме възможност с гордост да го покажем, не само в национален, но и в международен план, това означава уважение, а няма нищо по-ценно в този живот от това да получаваш подкрепа. Подкрепата е принадената стойност, която София ще получи и аз силно вярвам, че ние ще имаме титлата Европейска столица на културата.